Пастата се сварява в подсолена вода, отцежда се, полива се с ледено студена вода и отново се отцежда. Плънката се приготвя като праза се наситнява и се задушава под капак в маслото и около 100 мл вода, докато омекне. След това се охлажда и се смесва с изварата, яйцата, сол, черен пипер и индийското орехче. След това плънката се поставя в кош за еднократна употреба. Сиренето пекорино се настъргва и се загрява заедно с сметаната за около 5 минути, докато се получи гъст сос. След това се дърпа от котлона. Половината от соса се изсипва в застлана с пергаментова хартия форма за торта и върху него, плътно и вертикално, се подрежда пастата. Плънката се разпределя в отворите на пастата, отгоре се полива с останалия сос и се поръсва с настърганото сирене чедър и накъсаната моцарела. Яйцето се пече около 20 минути в загрята на 180 градуса фурна. Охлажда се леко, нарязва се и се сервира.